Do Romário. Tá cá. Stolio. Zalot Sveson. Vasilio Zenagurchov. Ajdi Ivo, ajdi. Браво, браво, браво. Вайселя за оркестъра. Така. Двете колешки тук при мен. А, не. Така. Колешки. Иван от Турчин, познаме ли? Така. Иван Мръчена от Топчи. Иска двете певици да изиграят един кучик набързо. Чакай, чакай, лад. А, тук съм. Чакай, нека да... Таралежа. Дъжка Стръгоя от Топчи. Стръгоя от Топчи, а шаме си. Таралежа, таралежа. Таралежа минава набързо. Случайно. Случайно минава по тя. Има 50 лева и се чуди кой да ги прави. И ги дарява на лод семейство. Да е жив и здрав. Така. Живи и здрави. Така, други тук. Така, продължаваме напред. Добре, ти не беше там? Ти ли? Така. $500 със съпругата дарява 200 лева на новото семейство. Добродушените дарява 200 лева. Много здраве, щастие, успех и много деца. И един хубав поздрав. Айде. Иван Кумио, Аренчета. Приятели и близки на булката! Много важни гости! И здраве! И много деца! Да са живи и здрави! И много деца! Пак от нашите родили. Колко беше?
120 на роднини и една картичка за сутка вкъщи. Поздрав за шефа Иван. Айде, момчета! Залетница! Айде! Валя Лупа, 110 лева! Да е жив и здрав! Турми на вода, ако обичаш. Добре. От колегата, сам човек, сам в банята се къпи, сам пи, сам еде. Иван Костов. Костадинчо, 80 лева, да е жив и здрав. Той е само мъж, ще направи един поздрав за двамата. Добре, няма проблеми. Добре. Така. Най-големия авиатор. Най-големия авиатор. Гошо. И съпругата. Нали те? От Гошо и съпругата. Те има 60, 140. 140. 140 лева. Да е жив и здрав. Айде, момчета, Ванко мило, набързо. Чакай, чакай. Спри. Така, още 20 лева станаха, 160 лева за новото семейство. Всички да сме известни. Кой би искаше го разбира? Така, с пожелание, Гоша пожела. 20 лева за оркестъра. И следващия път всички да сме известни. Следващия път имаш пикер. Добре. Поздравяйте на компанията. Ай, Иванко ми, момчета. Благодарим на компанията. Добре, продължаваме, момчета. Пускай. Умки пачи, умки милиони.
sebe yaşıyor. Hadi. От кметицата на село Топчи, Дарял Столя, малко семейство, да са живи и здрави и да ги поканят на крещене един, два, три пъти. Браво! Браво на моите кметица! Един поздрав за кметицата на Топчи, Алянчета. За кметицата специално. Продушен мъженица Пича, Дара 100 лева, да са живи и здрави. И Пича да ми е жив и здрав. И Пича да е жив и здрав. И бабата и дядото да са любените звучат. Така. Така. Да, да, идвам. Мале, се тебе отвори. Втора вноска от младежите, още 100 лева, останаха 200. Най-добре кичетка, кестъра. Живей ми се! Айде, живей ми се, си ме мол. Айде, Yeah.
с Раца Тречи, Алион Хитен. Rodo te chino mare, rodo te chaya. Rodo pati kama kama, rodo te pati sama. Rodo te chino mare, rodo te chaya. Rodo pati kama kama, rodo te pati sama. Aunque me da rando, rodo te chino mare. И четвърта вноска от младежите, още 200, станаха 500, нали така? 500 лева от младежите, един бърз малай! След малко продължаваме. След малко продължаваме. Ванко, тука. На дансинга си. Не, чакай. Дали постъпно казвам? Добре. Добър вечер. От маста. Да. Добре. Митко бомбата. Майора. Сам Митко бомбата, сам Сринеселя. Да е жив и здрав. Гери италианеца. 140 лева от Геро. Да е жив и здрав. Гошо стане. Мокета. Братовчет на булката. Амай! Гошо стане в испанеца. Само в евро говорим. Да. Евро говорим тук. И за всички в евро, а? 140 евро. Гошо стане. Няма изпълни нещо. Това песен. Айде малая за мокът и за цялата компания. Thank you.
Да са живи и здрави!
Здравей на целата компания. Още един барнински ключик за компанията. Благодарим на компанията на здраве. Отиваме на дансинга при гостите от Белгия. Последно при гостите от Белгия и продължаваме с Стопана. Добре. От приятел на младото семейство и на брата на младоженеца 50 евро. Да са живи и здрави. Така. Радо. 15 лева брата на младоженеца да прави горчул с новата булка. Айде! Не сте за оркестъра? И 250 евро? 250 евро за младоженците от? Шефа! Шефа! На брат му! Шефа на брат му! Нашата фирма! Айде нашата фирма, момчета! Фадис! Шефа ти е гади бичава, шефа ти се ги добичава, шефа с кем заплати гласа, здрав! Така, приключихме, пристигна един поздрав. Много специален подарък.
от нашия колега Стоян Горанов, Бяла черква. Иска да поздрави своята съпруга, която днеска има рожден ден. Повече пари да има. Айде за малки, Митко! Айде, Васко! Айде, колешке! Добре, Жорка! Побързи си! Има бизнес! Ръчай, поръчай,
Oh,
от името на нашата прекрасна Булка, благодарим на всички, че се включихте в Булченското и хоро. Нека да им пожелаем по пътен вятър. Сега пристигна един поздрав, много специално за Милен и за Николай от ГЕН, за цялата компания от ГЕН. И поздрав специален от младоженеца за всички белгийци. Чакаме ви на дансинга, следващата песен е специално за вас. Младоженеца за всички белгийци специално. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
специално за Снежа и за Анатоли Яшко ме пи от Мимето и от Иван за, от Валио от Мимето и от Валио и за Снежа и за Анатоли за най-бодрите, за най-начезарните кумове куме не се кри специално за тебе от Мимето Яшко ме пи ей Бог се сива Яшко ме пи тебе ти е Понеже е дама, ще
ще дадем възможност на дамата. Тя обаче иска вилица, дали ще й трябва вилица. С вилица или с ръчички? С ръце казаха. Много нежна, много нежна. Да ти е сладко, Иво. Сега е ред ти на твоя прекрасен съпруг вече. Те са много нежни и двамата много галантни. Еге! Сега обаче Иво, искам да ти кажа едно нещо. Сега трябва само с целувки да я почистиш навсякъде, където е изсапал. А ние всички викаме Горчиво! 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 Има, има, има какво да се желая. Ебе, мои майки, блестящи, изгрящи, като вашата любов, която виждаме в очите ви. Наистина ви пожелаваме сладък и прекрасен живот да ви очаква от тук на сетне. Заповядай. Сега ще ви оставим да се поизчистите малко. Понеже Иво не се справя добре, не е репетирал достатъчно в почистването. Обаче ми се струва, че и той има къде да се чисти. Не, не си добре. Още наш Горчиво, обаче този път София трябва да го поизчисти. Горчиво! Горчиво! Страхотни сте, много сладки, наистина. Да бъдете много щастливи от семейство и, както казаха, някои от вашите гости да останете на една възглавница. Сега не оставам да се произвиете, да не ви тормозя. Малко и после и аз съм отръчен. Thank you.
Бабите на Дансингер са на барабани също ги тъпо. Йеха! Искам да видя да няма перо
ще наказвам да женица. Искам да видя коя от вас най-много желая този букет. Я малко потанцувайте на тая готина музика. София, я се обърни да видиш как танцуват. Коя от тях мислиш иска най-много букета? Голям, не може да кажеш, добре. Айде, момичета, готови ли се да броим до три? Едно! Брата на младоженеца да се стяга, че го чака и неговата голяма хубава сватба. Хубаво обаче, тук още един букет ни донесаха, да няма сърдити, малко повече. Момичета, малко по-така, вие като че ли ще голем. Хайде, едно! Елате малко напред, че много лекичко хвърля този букет и никой не иска да му хваща. Иначе сте се наредили от заре. Хайде да борим. Едно, две, три! И я да видя коя е тая дама. Само си кажи името. Гале, Гале, ти каква се падаш на булката ли на младоженеца? Братовчетка, да се стягат твоите близки и родители. По традиция, момичета, знаете, след 40 дни младоженците трябва да дойдат да си вземат букетите от вас, а вас ви очакват едни такива страхотни големи сватби. Сега обаче ти ще ходиш до Испания, ще ходиш, човек, меден месец трябва да я осигуриш на дамата. Меден месец в Испания обещава младоженеца за дамата. А, тук е чичото на баща ти. Да, и испански пичек, казвам за Галек, Пучико. Ще има след малко, колешка е при тая музика, защото бързичко тук на дансинга един стол и докато пусна другата музика, искам всички приятели, неженени, момчета, ей тук на дансинга и малко шум да вдигват. Как се сваля жартиер? Момчета, дръга ли сте? Има ли приятели? Той е младоженец, няма ли? Само два ли сте? Много сте скучни, искам да ви кажа. Страшно скучни! Малко шум няма ли да вдигнете? Сега той, Иво, ще ви направи едно подразно. Как се сваля жартиер? Без ръце има. Булката ни е приготвила един страхотен подарък и зарада. Обаче без ръце, без ръце. Играеш нечестно. Малко шум от момчетата. Забави се, забави се. Бавиш се. Иво, Иво. Полека, полека, полека. Не толкова нагоре, не толкова нагоре. Ти хвана ръцете, да знаеш. Момчета, той се предаде, подкрепете го малко. Давай, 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 давай. На финала си, на финалната права. Иво, ще пускам подкрепление. Ще викам и спецчастите. Майчице мила, ей сега ти се разказва играта. Само пък дете този стол,
14 години. И да са над 14 години, каза камериста. Само не женени. Ти женени си, не си. Бързо. Този посредател го познавам от някъде. На някоя чужда сватба е бил. Гледал там. Аре, момчета, малко шум ще има ли? И тук трябва да има фейерплей. Честна спортсменска игра. Малко песента Женило Чернило, то да ти кажа, шегувам се, пожелавам ти да си намериш половинката, любовта на живота, твоята принцеса, както Иво е намерил своята любов. Бъдете живи и здрави и ти, и Галето. И сега младоженците ще ги поздравят с нещо. С какво да поздравим Пламен и Галя? Айде с един здрав кичек, специално за Пламен и за Галя. Модерно хай. Специално за Пламен и за Галя, за Шартиера и за Букета, и за половинката, за половинката на брата на Оръженеца. Ръге, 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 на банк и душенеца. Ooh.
Я не знаю, что за прелесть, но...